Хайде с нас до Тасос. Края на май е и нямаме търпение да открием сезона на лятото. Пътуваме към Тасос, ферибота е около 30 минути, разрешено е превозването на кучета, не се заплаща нищо. Единственото, което е, че не може да се влиза вътре, а трябва да сте вън. За това си вземете нещо връхно, за да не търпевите като мен. И един съвет – внимавайте някой гларус да не ви открадне. След като пристигнахме, седнахме да хапнем на една таверна. Там са добре дошли кучетата и са любезно посрещнати. След храната лека разходка и се отбихме до един супермаркет, където срещнах ето това приятелче. Яса с филе! Напазарувахме и ето го място, на което сме отседнали. Локацията е много хубава, на достъпно място, лесно, спокойно и е сравнително близка точка до всички дестинации. Моите човеци си наеха бъги, с което обикаляха напред-назад по горите. Аз си починах, защото бях изморен от разходка и не им се сърде, че не ме взеха с тях. Ето това е мраморният плаж и той е разрешен за кучета, както виждате. Много е красиво и се заслужава да се посети. Вечерта бях изкипрен за нощна разходка. Разходихме се. Вечер става доста хладно, така че трябва да сме облечени. Все пак е краят на май, все още не е толкова горещо. И там дори нямаше така хора, не беше толкова пренаселено, беше супер спокойно. Нямаше толкова туристи, плажуващи, което за нас е супер, защото ние обичаме спокойствието. Нов ден, нови приключения. Днес са ме обещали да ме водят на един много готин плаж – Ла Скала. Майка ми е рожденичка, така че отиваме да празнуваме. Вече сме на плаж Ла Скала, топ газария, топ! Вижте ме само как дефилирам. И аутфита ми май добре се вписва в обстановката. Това място също е dog-friendly плаж. Водата още беше студена, така че не успяхме да се потопим, но пък и се наслаждавахме от брега. Самият плаж е много атрактивен, но май от толкова дефилиране огладнях. Поръчал съм си този голям котлет. След голямото плюскане имам нужда от вода. Налоках се с едно хубаво. И след като си хапна, какво се случва? Рязко кръвното ми пада. Изпънах се аз под палмите и изобщо не ми дреме. Гърция, любима Гърция. Готови сме за нощна разходка. Зачулен съм така, хладничко си е. Да не ми измръзне до пенцето. По централната уличка се разходихме, разгледахме. Беше късно, нямаше толкова хора, беше много спокойно. Хапнахме по един сладолед. На следващия ден посетихме ето това заведение, много красиво, което е на баш центъра до пристанището. Срещнах се с ето това приятелче, супер голям сладур, искаше да си играем и беше супер дружелюбен. Всяко хубаво нещо си има и край. Ето го краят на нашата почивка. Прекарахме се страхотно и отново бихме се върнали в Тасос.